аутро. Днес отиваме към Кванао. Обаче сега се търсиме място, където закусахме, защото нещо го изпуснахме. И после си виждаме с другите и отиваме натам, за да разгледаме днеска. Е тук. Не е тук. Е тук е. Хубаво, намерихме го най-сетне. Ето къде закусваме. Сега ще дем. Отиваме към Пуебло Еспаньол, което е един като квартал майче затворен, което е много яко. И общо взето там ще разгледаме, ще ядем, защото вече сме гладни. Гледахме стадион на Барселона, което беше супер якото. И сега съм пред едно цвете, изгоних другите, за да си имам цветето. И сега отиваме да ядем там. Идохме в Пуебло Еспаньол, в момента, т.е. преди малко ядехме тук, ядохме супер много неща и сега сме на площада, който е в центъра на Пуебло Еспаньол и то почти всичко вече е затворено, обаче ще се разходим за снимки, за лъжито.